предлагам много аз, важно. За още една тема, защото равносметката, за съжаление, след пандемията е липсата на личен лекар във Велико Търновско. Близо 600 са жителите на село Правда, на които им се налага да пътуват до съседния град Горна Оряховица, за да получат здравни грижи. Как се отразява това на местните? Въпросът е към колегата Мартин Георгиев. Здравей! Здравей! И този въпрос го препращам към Венета Василева, кмета на село Правда. Село с 500 жители, бяло, както го наричат, българско хубаво село, заселено с млади хора. Какво правите? Как се отразява това, че нямате личен лекар тук и здравна служба? Да, много е хубаво в едно населено място да има личен лекар. Естествено, при нас проблема е малко по-неспецифичен, защото при нас има много млади хора, които пътуват всеки ден до Горна или до областния център, но наистина преди години при нас имаше медицинско лице фелшер, който беше с постоянно работно място тук при нас за оказване на една елементарна първа помощ, за първичен преглед, за кръвно налягане, за обикновени манипулации. Това е чудесно. Но в момента няма. Всичко започна с пандемията, когато възрастните хора, които основно посещаваха лекарския кабинет в селото, просто престанаха да ходят или много по-рядко. Тогава посещенията спряха. След това личният лекар, на който обгрижва една голяма част от хората в селото, се опита да възстанови посещенията, но беше безсмислено. Населението вече промени своя състав, много млади хора, които имат избора да не ползват услугите на този лекар, който обслужва нашето село. Хубавото е при нас, че се запазиха профилактичните прегледи на място. Няколко пъти в годината идва медицинска лаборатория, организирана от този лекар. Тук вземат на място кръв, правят първични профилактични прегледи и даже още по-хубавото е, че най-трудно подвижните и най-възрастните хора са обгрижвани в домовете им. Т.е. тази лаборатория посещава. Това е предимството, но не е успяло. Да, но това е ваше решение. Вие сте намерили механизма. Няма такъв утвърден от държавата, който да е регламентиран. Дайте, ще го направим. С личния лекар сте седнали и сте се разбрали. Да. А бабите не мърморят ли? Няма кой да им измери кръвното. Ами да, по принцип е проблем. При нас обаче хубавото е, че нямаме възрастни хора, които не са обгрижвани от свои роднини или познати. Така че наистина не е проблем при нас да бъде транспортиран възрастният човек за преглед до Горна Оряховица. Но ако сме на по-голямо разстояние и ако има наистина много хора самотно живеещи, тогава е сериозен проблем. За мен това трябва да бъде регламентирано законово. Може би при определен брой пациенти да бъдат задължени личните лекари да открият кабинет, който да бъде постоянно посещаван. Ще кажете, обаче има ли помещение, оборудвано добре, найема висок ли ми е? При вас, примерно, готови ли сте без найем да пуснете един личен лекар? Имате ли такова място? Да, естествено, бившата здравна служба и здравния кабинет си функционира. Той е добре оборудван. Доколкото аз съм запозната, найема е съвсем символичен, единствено се плащат разходите. Така че, ако има възможност личния лекар да осигури едно постоянно присъствие, базата е много добра и е осигурена. Това не е проблем. За сега обаче по тази тема не мислите. Възрастните хора, наричахме ги баби, не са вдигнали глас да кажат дайте да видим какво да правим, аптека ли ни трябва, кабинет ли ни трябва, някаква друга грижа медицинска. Да, за сега при нас все още няма проблем. Имаме една единствена възрастна жена, която живее сама, но личният лекар винаги е обгрижвал абсолютно добре. Винаги е посещавал на място или при необходимост сме викали линейки, които са се отзовавали. Така че ние реално в момента нямаме наистина лъжаш от, как да кажа, има нужда, но при нас не е толкова наболял проблема. Прекалено сме, много сме близо до Горна Оряховица и имаме доста млади хора. Частен случай, който обаче не е така изолиран, има този проблем на други населени места, но те нямат, така да кажем, предимството да са в близост до някакъв голям град. Благодарим ти, Марти, за това включване и веднага с тази проблематика.